4 май. За първи път столицата в последните 2 години ще празнува без ограничения. Какво предвижда богатата програма, ще ми каже столичният кмет Йорданка Фандъкова. Госпожо Фандъкова, честит празник! Честит празник на вас, честит празник на всички българи и разбира се от сърце честития празника на нашите будители, съвременни будители. Желая им вдъхновение и светлина, която да запалват и да пазят в нашите души. Имаме нужда от това. Поздравления за смехораните, които изпяха химна. Всъщност тази година се навършват 130 години от написването на химна „Върви, народе възродени“. По този повод всъщност сме заложили и същността на нашата програма. 9 училищни хора ще изпеят целия химн днес за първи път. Това ще бъде рекорд. И разбира се, каним всички граждани, ученици, които желаят да се включат в това масово пеене на химна. Може би много хора не знаят, 14 куплета е цялото стихотворение на Стоян Михайловски. 8 са включени в песента, а 6-те, за които няма мелодия, ще бъдат рецитирани от Силвия Лучева тук пред паметника на Св. Кирил и Методий. 10:30 по традиция тръгва шествието от Националния археологически музей, заедно с Министерството на образованието го организираме с всички училища в София. След това в 11 часа тук ще бъде всъщност тържественото изпяване на химна. Тази година също имаме нещо ново. Реших, че на този ден няма нужда от политически речи. Достатъчно говорим и по медиите, и в социалните мрежи. Така че поканихме поета Иван Ланджев, който ще произнесе словото. Отново ще има деца, отново ще има песни и тържествен водосвет. Имате ли да наваксвате? Споменахме, че 2 години София и цяла България живееше с ограничения. Тази година усещате ли е като момент, в който наистина може да се разгърне? Да, мисля, че всички имаме нужда да наваксаме. За това да сме заедно, за това да отбележим този най-светъл наш празник, който ни зарежда и който ни дава, както казва Иван Вазов, много голяма радост от тържеството на духа и от пролетния ден. Госпожо Фандъкова, колко трудно се оказа да изчистите думите на омраза? Включихте се в едно почистване на сградите, където живеем и където работим. Не е трудно, когато сме заедно, когато се обединим. Това беше и целта на тази кампания, поредна, за поредна година. И най-хубавото е, че статистиката показва, че тези знаци намаляват в нашия град, защото когато се работи последователно, може би хората чуват достатъчно силно посланията. Така че аз благодаря на всички наши партньори, с които сме заедно в това. Думите имат страшна сила. На днешния ден трябва да си припомним, че трябва внимателно да подбираме думите си и внимателно да изписваме това, което искаме да изпратим като послание. А вие там между тези думи на омраза, дали успяхте между редовете да усетите форма на недоволство, форма на протест? Какво всъщност е разгневило тези хора, които са тръгнали да стигнат до подобни вандалски прояви? Много важно е образованието, много важно е да се говори с хората. Със сигурност младите хора изпитват гняв. Това е характерно за младите хора. Важно е да разберем защо в този момент има такъв гняв, защо това е формата, под която те го изразяват. И може би всички ние, възрастните, учителите, родителите, цялото общество, да им покажем по какъв начин те могат да изразяват своята позиция, силна, може би и гневна, но не насочена срещу хората. Затова призива е наистина да се откажем от езика на омразата. Езика е силен. Можем да намерим важните аргументи, които да бъдат чути. Коя е думата, която най-често ви се налага да чувате като кмет? Много, много са думите, които често чувам. Може би искам. Искам. А вие какво им отговаряте, когато искат? Ако има възможност. А с коя дума така и не успяхте да се спогодите? Коя е думата, която много трудно влиза в вашата употреба? Омраза. Тази дума наистина предизвиква тъга и притеснение.
като човек с дългогодишен опит в системата на образованието, продължавате ли да мислите и да действате като човек, дошъл от училищната сфера, човек, който е бил и учител, и директор? За мен образованието е кауза и образованието е за цял живот и е навсякъде. Образование е и това, което вие правите, журналистите, затова ви поздравявам с днешния празник. Хората имат нужда от, не само от информация, информацията се намира навсякъде, имат нужда от разговор, от добра дума. Може би тази система ми е дала това да мога да чувам, не само да слушам и съответно да внимавам в посланията, които отправям, като си давам сметка, че нося голяма отговорност. Често се срещате и с творци. Видях дори преди малко и с Ириней Константинов и Кирил Маришков разговаряхте, но и това част от вашата работа. Използвате ли съветите, които те ви дават? Знам, че дори и срещи с Хорхе Букай, примерно, сте имали един човек, който е известен със своите написани слова и притчите, които разказва. Всъщност това, че в София културният живот е изключително богат, се дължи на тези хора. Аз изпитвам огромно уважение към таланта, огромно уважение към творците. Заедно с тях започнахме най-напред реформата в общинските театри. След това създадахме и програма Култура, и другите програми, които продължават да подкрепят талантите. И всички тях сме създавали заедно, като участват, като ни дават съвети, защото винаги съм смятала, че нашата задача е да създаваме условия, а те по най-добрия начин могат да направят това, което таланта им диктува. Вашето послание на днешният празничен 24 май не е само към хората в образователната сфера, но и към всички. Да внимаваме с думите, помним, че знанието е голяма сила, знанието ни дава свобода. Всички да са здрави, да празнуват днес буквите, да празнуват знанието, да празнуват грамотността. Нека само напомним, 10:30 тук, опит за най-масовото изпълнение на... В 11 часа 10:30 тръгва шестието, да. В 11 всеки, който желае да дойде, да доведе децата си, да празнуваме най-светлия празник. Тук пред Националната библиотека Св. св. Кирил и Методий в България по този начин отбелязваме наистина светлият празник.